Здравейте хора и добре дошли във втория епизод на Minecraft Pocket Edition. Имах много технически затруднения и затова трябваше да правя видеото наново. Още един път. Така че, нека ви покажа откъде сме стигнали. Ако този път не се получи и ако този път нещо стане някой гаф, може и да спра да правя видеа на Майнкрафт, защото вижте какъв бъг става. Така, докъде стигнахме миналия път? Аха, правихме си торчове. Ето вижте това, което направих от опитите ми. Направих си къща. Дървена къща. Една малка базичка, временна. Направихме си каменна кирка, за да можем да взимаме айрон. И си направихме торчове, за да можем да експлорваме мините, което сега правя аз. Не знам колко трябва вече да експлорвам. В първият епизод ви казах, главната ми цел беше да намеря село или Desert Temple и не го направихме, затова се устроихме ето тук. Между другото, аз много харесвам къщи, да си направя къщата в пещера. Това много ще бъде готино. Къщата ми в пещера. Много чудовища ще ме атакуват, но никога не съм направила такава къща и вероятно в тази поредица няма и да направя. Може и да направя някой друг път в друг сървър. Между другото, сега ще идва един мой приятел. Абонирайте се за Павел Стил. Той също прави готини видеа, по-готини от моите. Но вие ще прецените кой е по-добър. Но той е по-добър със сигурност, защото той снима от няколко месеца, а аз снимам от един ден. Така, тук видяхме, че абсолютно нищо нямаше. Да видим от втората страна на пещерата. Леле. Между другото, трябва да събираме камък за фурна, защото и на нас ни е нужна фурна, за да претопим цялото това желязо. Повече желязо няма. Я дай да видим колко кобълстоун сме събрали. Да осветя тук, защото може и да има. Ето тук има още айрон. Супер! Още айрон. Така. Надявам се да събера доста айрон, за да мога да се изградя. Всъщност вратата ни за сега е дървена, но скоро ще си направим метална врата. Ох, оплаших се, това беше просто крава. Скоро ще си направим метална врата, защото зомбитата непрекъснато разбиват дървени врати. И те така няма да могат да ни пробиват вратата повече. Те така повече няма да ни пробиват вратата. Така. Слизаме още надолу, както изглежда. Я дайте да видим първо какво има ли нещо тук. Тук няма нищо. Там видях, че има още айрон. Ето тук, да. Видях го. Между другото, тук е много плодоносно на айрон. Тук има много желязо. Ето вижте, и там има още желязо. Не се притеснявайте, видях го и преди. Така. Вземем този айрон от тук. Ето тук. Също с кирката ми е напред щупване.
Затова... Какво? Затова... исках да си продължа мисълта. Затова ще оберем целият този айрон тук. Целият този айрон от тази пещера. И ще се прибираме. Може и скоро да отидем на нова експедиция. Може и да е този епизод, може и да е друг епизод. Не знам кога ще бъде следващият епизод. Най-вероятно утре, най-вероятно други ден. Но се надявам да направя и третия епизод, защото много се забавлявам, когато и вие ги гледате. И аз ги правя за вас. Абонирайте се за мен, харесвайте видеята ми, пишете ми в коментарите какви са ми грешките, имам ли грешки, по-слаб ли съм от всички останали, защото аз знам вече, че да. И сега си тръгваме от пещерата. Така. Абонирайте се отново за Павел Стил, той също прави готини видеа, готини дори и от моите. По-готини дори и от моите, но абонирайте се, аз не ви притискам вие да се абонирате за мен или да се абонирате за него. Ваше желание. Аз не мога да се бъркам в никой. Тук няма нищо друго, освен въглища. Какво пък ще ги съберем и тях? Так му да имаме за торчове. За факли. Така. Доста време ще отнеме този епизод. Когато правех къщата, имах намерение тези 20 минути. да си направя къщата. Извинявайте, ако не съм го казал за миналият епизод. Защото не знаех, че приложението, с което записвам видеа, има ограничение. И за това ще гледам да ги правя около 20 минутни, защото ми изключва и ще стане като миналия път. Така, ето ни е и нашата база. Имаме достатъчно да си направим фурна. Така. Правим си една фурна. Ставяме фурната тук. Така. Слагаме айрон тук. Този кол, тези въглища, които останат. Или не, хайде направо да сложим тук торчове. Ето така. И ето тук ще сложим още един и тук ще сложим още един. Готово! Ето вече къщата ни е достатъчно светла, аз сега ще поспя. И ще чакам желязото ми да се разтопи. Да стане на килчета. Трябва вече да си направим айрон кирка, защото тази кирка вече не е много пълноценно да се използва, защото е пред счупване. Ето тук мисля горе на покрива да си направя ограда. За да не могат скелетите да ме стрелят. И между другото след няколко дни ще пускаме филтъра за чудовищата, така че пригответе се, защото ще има яко кръвопролитие на зомбита, скелети, паяци, ендърмени, крипари и така нататък. Още един път казвам, давайте ми идеи, който гледа това, давайте ми идеи за поредици, които да правя след Майнкрафт, защото аз ще правя 20 епизода за тази поредица, ако
Ако не съм го казала, ако съм го казала, извинявайте. Ако съм го казала и преди. Ще правя максимум 20 видеа на тази поредица. Давайте ми идеи за още игри, които мога да правя за вас, въпреки че аз съм си намислил някой. Давайте ми и вие идеи. И която игра събере най-много хора, които са я казали, ще я играем нея, за да ви направи удоволствие и за вас. Така, влизаме вътре, за да видим доколко се е разтопило желязото. Вау! Между другото, блоковете от въглища горят най-много, но аз не искам да ги прахосвам, а ще си горят с обикновени въглища. С части от въглища, не искам никакви блокове от въглища, нито нищо. Не знам какво ще правим в следващият епизод, но не знам вече какво ще правим и този епизод. Имаме още време, може и да идем да копаем на експедиция, още една експедиция. Може да намерим още желязо, може и да намерим лазули, може и да намерим редстона, може и да намерим лава. Никой не знае. Но първо ще си направя желязна кирка, защото така вече не може да се живее. Така. Между другото, ще взема част от въглищата за горивото. Да бе, вярно бе. Тая трева не обмислих какво ще я правим. Леле, не обмислих какво ще правим с тревата. Когато тя тук расте, аз... Знаете ли, имам една идея. Трябва ми само една лопата. Боже, тя много бързо се чупи тая лопата. Ето така няма да расте. Да. Ще си направим тогава каменна лопата. За да не се чупи толкова бързо, защото дървените лопати явно са буклуци. Поне каменните са по-издръжливи. Ето ще направим така. Така няма да расте трева. Така няма да расте. Така няма да расте трева. От тук не мога, защото е врата. И тук няма да мога. Получава се доста грозно, но не искам да е красиво. Аз искам да е устойчиво и наред. Оставяме тази лопата тук, тази кирка тук. Не, всъщност кирката ще си я вземем, защото ще я доизползваме, така да се каже. Ще я доизползваме. И ще използваме вече желязната кирка. Даже не знам дали да направя една или две. Не съм много сигурен колко железни кирки. Но всъщност обичам да си нося крафтинг тейбъл със себе си. Маса за създаване на уреди. Маса за създаване на предмети. Защото искам да... Когато затъвате и кирката ви е на предщупване, когато сте в мина, и да си вземете материали, да си вземете дърво, да си направите крафтинг тейбъл и да си направите нова кирка без проблем. Защото ако нямате никакво дърво, защото аз не съм виждал дърво да расте в пещери, вземете си дърво, вземете си пръчки със себе си, за всеки случай. Вземете си и крафтинг тейбъл, значи дърво, пръчки, крафтинг тейбъл и материали, с които искате да си изработите
Кирката, желязо, камък. Ето, готово. Гледайте колко ми се напълни експириенс бар. Сега правим си една желязна кирка и отиваме да копкаме надалеч. Аз май трябваше да изчакам да се стъмни. Искате ли да отидем там горе, за да търсим емералди? Но няма да ни стигне времето. Добре, копаем тук. Няма да ни стигне времето само за да се изкачим в планината, пак камо ли да търсим емералди. Ще копаем тук, защото ми остава малко време. Ето тук ще копаем. Само да не се натъкнем на лава. Ей, аз трябваше да използвам каменната кирка. Само да не се натъкнем на лава, само да не падна в лава. Защото тогава ще ми е много гладно. Имам ли някакви? Не. Имам ли? Айрана! Ако падна и ще си изгубя целия айрон. По-добре да си го оставя в базичката. Айрона. Защото ако падна в лава с него ще ми е толкова гузно. Ще ме е толкова яд. Когато ми е нужна кожа, ще ти извън. Така. Сега тръгваме. На експедиция. Само че не си спомням къде копахме. Ето там на тази дупка. Ето там в тази дупка. Ето тук. Абонирайте се и за други. Аз не казвам да се абонирате само за мен. Абонирайте се и за други. Аз не ви задължавам да се абонирате. Абонирайте се за който искате. Но е хубаво и аз да събирам абонати от време на време. Защото и аз съм човек. Абонирайте се, както ви казах в началото на епизода, за Павел Стил. Той също прави готини видеа. И то много даже. Абонирайте се. Мина, ес-въй! Yes, бе! Мина, бе! Най-накрая! Мечтата ми се сбъдна. Първата ми мина в този сървър. Аз между другото много намирах мини в миналия си сървър. В миналите си сървъри. Така. Сега ще намерим първия си чест. Ето тук някъде. Лошото е, че няма да намерим път навън достатъчно бързо. Така. Ако не намерим път навън достатъчно бързо, ще прекратя епизода тук в мината и ще се върна там, където започнах да копкам. Този айрон няма да го взимам, защото може да има по-скъпоценни работи от него, например диаманти. Кой знае? Не, по принцип се намират много гадни неща в мините. Ротън флеш, ето тук има злато. Това злато ще си го взема. Това злато ще си го взема, защото ми е нужно. Извинявай. И ти извинявай. Ама трябва да си взема това, което иска. Я чакайте да видя какво е онова блестящо сияние. Ето там. Ето тук има още злато, дай ще си го уверя. Аз няма да си правя инструменти с него, аз ще си правя уреди. Така, аз не виждам повече. Откъде се появи този гравел сега? Тъп гравел. Тук не. О, той има и на долния етаж. Ама аз тук вече съм експлорнал, най-вероятно. Така, още малко и трябва да приключим с епизода. Ето тук не съм експлорвал. Спаунър без чест. Това не е истина.
Поне да си взема experience точките. Спаунър без чест. Това изобщо не е истина. Там има гъби. Не съм виждал гъби в мина. Добре, експлорваме само още една страна. И се връща. И това ще е край за този епизод. Но ме е яд, че тук няма спаунър, защото исках да... Всъщност якото на това да експлорваш е да си пуснеш филтъра за чудовища, което аз не съм го направил, защото съм пъзлю и страхливец. Не ме обвинявайте, и аз имам права и достоинство. Но все пак си ви казвам, ау, свършиха ми торчевец. Еми това ще е за този епизод. Радвам се, че го направих в рамките, не като в миналият епизод, който аз случайно пропастих, защото не знаех кога да... Защото не знаех до колко време ще трябва, даже мислех си, че мога да снимам до когато си поискам. И това ще е всичко за този епизод, хора. Както ви казах, абонирайте се за Павел Стил, давайте ми други идеи за игри. Абонирайте се за мен. Харесайте видеята ми, пишете ми в коментарите какво съм сбъркал, какво не, защото аз съм все още начинаещ. И това ще е всичко за този епизод. Довиждане от мен!